да си поговорим. Може да ми помогнете в чата с някои въпроси, ако някой се сеща нещо, което да питаме. Всъщност няма да е само Сергио, това разбирам сега. Някой друг ще дойде да му прави компания, няма никакъв проблем. Нека само да побързат момчетата. Чуваме магическия звук и кой е при нас, момчета, да не се представите. Здравейте, честита победа. Да, благодарим. Чуваме се, нали? Да. Супер, Да, добре. чувам те. Сергио и Мерт са при нас, нали така? Да, правилно виждам. Да. Добре, Да. момчета, ми радвам се да се запознаем първо, след вече втори сезон участвате, първо ваше интервю, победа на стрим, честита нова година също, всичко да се мине по реда. Как ви се Да, и на вас. стори този матч, двете карти? Очаквахте ли толкова трудно инферно? Да, Да. защото не бяхме подготвени в Сити, по-точно бих казал. Добре, т.е. вие сте така фенове на Мираж май повече, като гледам представянето, не играете Да, толкова да, често повече. инферно? Да, Добре. ние не бяхме подготвени за Инферно. Аха. А играли сте вече срещу One Taps, така познавахте ги на Мираж, се срещали, победа имахте там. Имаше ли до някъде, може би, да го кажем, подценяване от ваша страна, че бяхте прекалено уверени в първата карта и те ви изненадоха, или просто смяташ, че Сити сайда ви не беше достатъчно добър? Ами в Сити се легаехме доста, както видяхте, 5 раунда просто дадохме, нали? Да, Ти сайт тотално доминация. имаше нещо такова, да. Другото, което Имаше, щях да питам за Инферно е, те първи стигнаха малко по-напред в резултата, вие изоставахте хубав комбак в края. Имаше ли напрежение от това, че бяха толкова близо? Да, имаше доста. Аз ги мотивирах ги паки. По време на тяхната пауза си дадохме малко тактики, да. Аха, добре, това е хубаво. Взехте победата там обаче. В Мираж вече, предполагам, по-комфортно се чувствахте на Мираж. Вашата карта е като че ли? Ами, все още не. Все още не, така ли? Добре, Имаме добре. имаме да наваксваме в тези сайта, защото да. Добре, да ни разкажеш малко за отбора, кои класове сте, познавахте ли се преди да сформирате отбора, цъкате ли заедно извън лигата и тия неща? Ами да, ние сме от едно село и се познаваме, да, още от малки. Супер, браво, много хубаво. От класовете имаме един от 12, аз съм 11, той момчето е тук е 10. Аха, Мерт е 10, така Да. ли? Ясно. И А Ози Ози кой клас е? Ози 10. Да, е той. Да, Аха, т.е. кой е 12-ти клас? Хюсейн, може би, или някой друг? Да, Хюсейн. да. Ясно. Тоест, да кажем, че той ще завърши тая година, всичко е окей. Вие оставате все пак, може да участвате и до година. Само един човек завършва, това е хубаво. Добре. Какво може друго да си кажем? Как ви се струва участието в лигата? Вече втори сезон, тая година, конкуренцията, как виждате вашата дивизия? Къде се целите като цели, като очаквания с Diamond Team? Ами, полуфинале мисля, че малко е трудничко. Да, какво смяташ, да, Не си тренираме. Имате наблюдение от някои от отборите, ги знаете вече от миналата година, има някои нови отбори. Как ги виждаш, конкуренцията, как я виждаш? Абе, виждам, че се подготвят, мисля, че. Защото при One Taps видях малко смокове и виждам, че си имат хубава комуникация, нали, подготвят се. Не са като нас, ние просто си играем Аз това направо. ще да питам. Вие тренирате ли извън лигата, играете ли face to Не. матчмейкинг? За жалост. За жалост не. Отбора не играе. На какво се дължи това? Ти може би трябва да ги стегнеш като капитан малко, или не те слушат? Ами аз ги стягам, ама нали, той момче искам, другите малко са несериозни и така. Ами, виж сега, в много отбори е така, двама-трима са малко по-мотивирани, така че поне вие двамата-тримата може да подсъквате понякога. Трима сме, да. Трима, супер. Добре, ами, какво друго мога да ви питам, момчета? Каза къде се целиш, плейофи поне, нали така? Топ 5 може би. Да. Добре. Плейофа онлайн ли ще бъде? Да, значи виж, това ще го поясним, хубав въпрос е и за зрителите, които гледат. Плейофите са онлайн и ще продължат тая година малко по-дълго. Средата на май започват и са до средата на юни. Той ще има лузър бракет, дори да паднеш веднъж в плейофите, отиваш в лузър бракета и имаш втори шанс, така че това ще е промяната. Да, това е хубаво. В финалите все още е рано, но надяваме се отново да може да са на LAN, защото знаем, който е бил на LAN, виждам
Виктор, който пише в чата, той е бил на LAN в League of Legends, само че наистина чувството е много готино. Добре, момчета, ми благодаря ви още веднъж и за играта, и за интервюто. Беше наистина удоволствие така да се запознаем вече най-накрая и ви пожелавам късмет за Да, напред. ние благодарим. Чао, чао. Благодарим. Хубава вечер. Я да питам, Да. засни ли Зилса ни, бе? Ами, видя се твоя Зиус, не се видя, но се видя другия. А всъщност това е хубав въпрос, да. Защо винаги търсиш ти тия Зиус скилове? Толкова ли ти е любимо цялото нещо? Не знам, чувствам се като някакъв сват с Зилса. Кача чека как вика, и се чувствам някакъв... Добре, радвам се да го чуя. Ами видя се, да, единия Зиус се видя, но мисля, че не беше твоя. Просто в клипите да се изпуснал си появи. мой. Нищо. Нищо, Лека няма вечер. как. Чао, чао. Чао, чао. Айде. Това бяха Сергио и Мерт от отбора на Diamond Team. В много добро настроение момчетата, радвам се. Така, да.